Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че можете да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Човек, да си тровя ли нервите или направо да си легна в леглото и да го изчакам да свърши? Трови. Нервички, съжалявам. Дори е на сняг. Това ще го играя със сълзи в очите. Айде! Още не съм започнал и вече умрях. Ох! На мен по-големият проблем са ми вратите. А, да ти имам проблема! Три минути! Опала! Опала! Така, разминавам се. Хоп! Добре! Не! Не дей! Човек, аз не мога да мръдна! Карам само наляво и надясно! Мале как падат! Ой, как мале, бъгват! Аз виждам как падат! Така? Аз се дали за първи път през живота си ще направиш това? Хайде! Не мога да повярвам! Не дей! Направи го! О, кавардаш! Ох, турбо! Какво си взел ти, бе? Човек. Мале, как им влизаш отдолу? Абе, тези хора не знаят какво да избират. Моля те, дай хубав цвят. Кафяво? Не! Моля те, не ме блъскай. Айде ли двата скида? Ох, жив съм. Едвам оцелях. Турбо, жив ли си? Да. Окей, супер. Така... Бяло, окей. Тук не би трябвало никой да умира. Дам. Виж готова с бушчето, бе, човек. О, цветовете започнаха твърде бързо. Зеленко. Така. Стана напечено. Не, турбо! Защо? Синьо. Съжалявам много, трябваше да го изблъскам тоя. Айде. Останахме 4. Трима българи срещу един. Червено не се е падало. Пърпал. Кой е пърпал? Ох! Човек, то розовото изглежда лилаво. Кафяво. Другото кафяво за тоя магнум. България срещу България. Просто каре зад него. Оранжево. Другото оранжево, приятел. Ох, тези с големите коли ме притесняват в началото, защото ни мелят! Не! Черно! Ох, точно този ли цвят трябваше, бе? Така, мали! И аз паднах! Човек! Ако знаеш колко много се забиха в мен, и аз останах по средата. Окей, 4 човека след първия рунд. А Wild Brick остана с камиона, човек! Човек, те какво ще ни причинят? Кафяво. Ето ми кафяво. Падна ли някой? Оооо! Останахме само двама. Дали ще го спечеля? Ау. Але. Това пич знае да играе. Взе буст. Оранжево. Добре, мисля, че го спечелих. Да, спечели. Би трябвало. Yes! Найс.
Сега да има късмета пак да се падне черно след първия рунд. Направо. Ох, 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 това боли. Жълто, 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 ето жълто. Ами жълто! Добре, не умряха кой знае колко хора. Само 9 останахме. Това не беше жълто. О, не, тирче гадно разкарай се от мен. Розово, розово, назад, назад, назад! Добре, спрях се! Розово. Така. Айде, той замина и той замина. Отново останахме малко. 5 човека. И едно тирче! На лайот брик може да му влезнеш от долната страна. Той така ще се опита. За сега няма да рискувам. Бяло, окей, на бялото. А някой друг ще го блъсне, а така. Чудесно! Да. Таките го удари. Четирима! Преди, че той... Той такито малко... ОП кола има тук. Да, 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 знам. Оооо! Ще видиме! Черно! Добре, близо съм. Айде! А така! Рип такито. Yes! Другия как се задържава? Останахме само българи! Не барай! Кой го взе? Той го взе, ей! Така, да видим... Розово? Ето тук. Ох, ами ние сега май няма да се бием. Знаеш какво? Аз ще тръгна да ги бия. Аз ще тръгна да ги бия, че те ще се крият. Така. Кафяво? Това тук е кафяво, нали? Не! Не. Гъмсата спечели, браво. А, трима българи спечелихме. И трите рунда. Да видим. Тук по принцип се справям добре, стига да не ми се пречкат. Това е по принцип. А да видим как ще се справим обаче. Чакай, айде! Какво стана, бе? Нещо ваше... Абе, той е битъл, какво иска, бе? Какво искаш ти от мене, бе? Врата затвори сега така, чудно. О, Турбо, здравей! Олеле! Как ме завъртяха лошо. Тука пада. И тука пада. Някой да ме изхака. Как ти помогнаха? Турбо, не, не пиши сега! Така, бум бум, абе ей, гадове, няма да ме блъскате. Ей, не ми то! Моите, само от моите всички са живи. Чудесно. Ооо! Чакай, че не гледам! Не гледай. Много боли. Ей, сега ще се умира вече. Сега сериозно ще се умира, твърде много хора са живи. Така... Добре. Мали... Гледай се тоя лейв колко хора ще умрат само. Така, така... Опа! Опа! Добре! Не! Оцелях! Не бе! Нашия! Кво направи бе? Опа. Човек наш ме уби! Аз не знам от моите ли да се пазя, от другите ли да се пазя. Ох бе! Не, не, е, гадняр! Разкарай се тука бе! Ето, ето червения! Аре бе, аре бе! Няма да умраз, съжалявам, Чарли! Аз така нутри! Не! Не! Дъха бе! Хайде! Не! Нали знаеш твоята кърва какво е? Да, знам я. Ама не и сега! Оп! Ах ти! Гадно! Нутри! Виж я бе, умря! Искаше да ме убие! Турбо!
Ние спечелихме. Как ти бе? Ей! Кат! Гледай си работата. Чарли беше той, който спечели, не аз. Чарлито. Ох, какво стана бе, какво стана бе? Човек, заклещихме се въгъла! Не, не, точно тук има! Айде, Чарли загина! Yes! Навсякъде части. Туп, умри, умри! Смотри! Работата, мраз. Бой по турбото! Абе, гледай си работата, бой по мене, я сега ще видиш ти. Не! А, така, удри по стената, Турбо, удри по стената! Мале! Абей! Вие за това, че се блъскате, ще умрете всички! Щеше да станеш на пандишпанче. Опа, съжалявам. О, не! Турбо, внимавай от кармата! Не! Ти внимай твоята карма. Абе, ще си печатам устата. Кълна се. Моля те, игра поне веднъж до края. Знам, че мога. Шибай го! Да, сбягам от него, сега ще си отмъщава. Мали! Грузата как го изяде. Аз ще се върти в кръгче. Ей така. Оп, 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 оп. Мале търво, видите си те убия. Гад! Внутри! Внутри! Няма да ми правиш лошо, ей! Аз сега на тебе ще ти направя! Ох! О, боже! Тука стана! Това беше най-голямата трагедия в историята на GTA. Добре, спечелихме първата мини игра, направихме победа на Кавардаша, обаче накрая беше отвратително. Надявам се все пак епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!